Кой играе казино, бе, Халка? Я бега тук. Ще кажеш казино. Аз казино не играя, то ще кажеш, че играл комар. Я бегай. Здравейте хора, пак съм аз. Депозирах си 15 лева в WinBet и спечелих 20 безплатни игри на играта Free Spins Casino Supreme Hot. Нека да видим дали ще ми даде нещо. Сектира. И отново хора, 20 безплатни завъртания, 0 лева печалба. Измамата на сайта WinBet е пълна. Пожелавам ви успех и не вкарвайте пари, за да се лъжите, че ще хванете нещо от тези безплатни игри. Живи и здрави бъдете, позитивни, много печалби и чао от мен.